Докато си заземен по време на сън, ще спиш по-дълбоко, ще се събуждаш по-бодър и ще изглеждаш страхотно. Всички знаем, че енергията от Слънцето е жизнено важна за здравето ни. Но знаеш ли, че и енергията на Земята е също толкова важна? Когато направим директен контакт с повърхността на Земята, тялото ни получава заряд, който ни кара да се почувстваме по-добре, бързо. Това се нарича заземяване. През цялата история хората естествено са поемали енергията на Земята, но в днешно време прекарваме почти целия си живот на закрито и дори когато сме навън, обикновено носим обувки, които ни изолират. Разбира се, че се чувстваме изтощени и схванати, защото минават дни, понякога дори години, без да докоснем Земята. Но не е нужно да е така. Можеш да започнеш да усещаш ползите от заземяването, просто като ходиш бос навън. Колкото повече време, толкова по-добре. Само това може напълно да промени живота ти и е напълно безплатно. А ако обичаш чувството на енергия, докато се заземяваш навън, вече можеш да го правиш и у дома. Просто включи продукта си в обикновен контакт с заземяване. Това са контактите с метални ленти отстрани, които отвеждат тока към Земята и правят връзка с земната енергия. Така получаваш енергията на Земята по най-безопасен и удобен начин, независимо дали работиш, играеш или, най-вече, докато спиш. Докато си заземен по време на сън, ще спиш по-дълбоко, ще се събуждаш по-бодър и ще изглеждаш страхотно. А най-хубавото – всеки може да се възползва от тази променяща живота практика. Това е лесен избор. Започни да се заземяваш още днес, за да изглеждаш по-добре, да се чувстваш по-добре и да спиш по-добре. Гарантирано!